Сварга. Тайната на спасението. Сънят на човека. Сън на Бога. Димитрий Лапшинов. Оръжието на спасението. Първото сказание. В него е ключът и указанието. Човек. Това е Бог, който сънува, че не е Бог. И в този сън, като в гора, в която се е оплел в търсене на смисъла на живота. В тази гора живеят черни вълци, които искат да го изядат, и бели жреци, които искат да го спасят. Спасението е подобно на сокол, и задачата на човека е да го прояви в себе си, летящ над гората, спасяваш се и от черните вълци, и от белите жреци. Избавяш се и от иллюзията за черно и за бяло, избавя се от иллюзията за добро и за зло. Твоето спасение е подобно на полета на сокола, където двете крила, душата и духа, а тялото е наблюдател на сокол. Тялото на сокола е наблюдател. Твоят полет зависи от баланса на маховите на крилете. Първият мах се явява баланса на небето и земята. Намери баланса на духовното и материалното. Когато го намериш, го удръж, запази. Мярката е само в твоята съвест. Вторият мах на крилете е границата между издишването и вдишването. В него е тайната на живота на тялото. С дъха си ти влезе в играта и с издишването ти напускаш живота. Има граница между издишване и вдишване. Познал границата на издишване и вдишване, вътре в нея ще се роди твоят мах, третия змах, границата на миналото и пред бъдещето. Съхрани между бъдещето и миналото. Намери я задръж. Задръж на недишане. И тук ще се появи четвъртият мах. Границата между съня и бодрастването. И ти ще си удивиш на играта, виждайки я от висотата и може би и в дълбината. И това състояние ще отидеш към неведомо къде. И ще донесеш без да знаеш какво. Това без да знаеш какво. И тук си ражда петия мах на крилата. Границата между смъртта и раждането. Сливането на наблюдателя и обекта на наблюдението. И действено ще познаеш окончателно и това ще бъде основателно. Запомни само едно, търси винаги баланса на това, което всичко обединява. По тази точка ти излети, едното ражда вътре в другото, полет към вътрешните дълбини, не ходи в страни, не се разбивай в страни. Удържа баланса в себе си. Ти си центърът на битието. Полета твой е и границата на тайната среда. Всичко, което ти търсиш, си намира там, откъдето ти търсиш. Гледай това, което всичко обединява. Любовта обединява всичко. Сърцето, спасението твое. Това е всичко. М. част от тебе.